Здравейте, приятели! Добре дошли в поредния епизод от кариерата. Днес играем дерби, матч срещу отбора на Интер. В миналия епизод играхме срещу Рома, спечелихме с 4 на 1. Сега играем срещу градския съперник, приятели. Не забравяйте, че може да спечелите такива шапки. Днес ми дойдоха 11 такива шапки. Половината са на Меси, другата половина са на Роналдо. Знаете клипа за гивелея. Ако не сте писали, пишете кой е най-големия и очаквайте да ви изтегля за спечелване на тези шапки. На 17-11 ще разберем кой ще спечели и така, започваме към матча. Градският стадион в Милано, Сан Сиро, посреща битката между Интер и Милан. Това са градските съперници, голямо дерби ни очаква, виждате, от Интер има повече хора, може би на трибуните все пак са символичен домакин и да видим какво ще се случи в тази среща. Имаме един проблем в центъра на терена. Лукас Биля пропуска поради контузия, на негово място Монтоливо. Виждате класирането. Наполи са загубили, така че ако спечелим точка или 3, ще излезем начело в класирането. В нашия състав Джанлуиджи Донарума на вратата, Игнасио Абате, Родригес, Матео Мусачо, Леонардо Бонучи с капитанската лента, Монтоливо в центъра на мястото на Лукас Биля в този матч, Хакан Челханоглу, Бунавентура от левия фланг ще играе, Нянко, дясно Сусо и на върха на атаката Андре Силва, начало на това дерби между Интер и Милан. Нарушение за нашия отбор, добра възможност за центриране. Тук нямаше ли нарушение? Не, според съдята. Много голяма опасност. Перишич тук отбелязва гол. 8-ма минута на срещата. Перишич, хърватинът, просто беше безпощаден. Озовал се сам срещу Джанлуиджи Донарума. Не можахме да му противодействаме и 1 на 0 за Интер. Разконцентрирани бяхме в ситуацията. Там Монтоливо не бе взел добра позиция и ето как виждате Перишич бележи. Напрежението при нас е по-голямо отколкото при Интер. Все пак бихме могли да излезем на първо място, ако не загубим тази среща. Трябва да внимаваме, трябва да внимаваме! Добре, спряхме го, спряхме и Карди тук. Ставаше опасно. Много неточни пасове от страна на нашия отбор. Избързваме. Също така виждате колко бавно се организираме в нападение. На резервната скамейка е Бака, който ако матчът не върви добре за нас, ще трябва да използваме при всички положения. Много бавно обработване на топката от Андре Силва. Да видим обаче Сусо. Сусо добре. Андре Силва тук се освобождава. Какъв изстрел. Браво, браво. Ханданови спасява. Но така трябва да играе Андре Силва. Събуди се най-накрая. Ето отново той не можа да нанесе по-добър изстрел, но все пак отчитаме две сериозни възможности за нашия отбор. Тук много опасно може да стане, ако сега изпълнят по добър начин. 22 метра само ни делят от голнинята. Разминахме се, разминахме се. Жоао Марио, виждате какво изпълнение оцели на пречната града. Определено, определено извадихме късмет в тази ситуация. Приятели, променяме системата на игра и вкарваме Бака. Бонавентура ще играе, не, т.е. ще сменим Монтоливо, ще сменим, приятели, определено не влезе добре в матча. Дали ще се получи подаването? Бака с пропуск, Ханданович спаси и все пак
добра комбинация между Андре Силва и Бака. И 2 на 0. 2 на 0. Тук беше оставен Икарди и аржентинеца бележи. След като бъде оставен по подобен начин, естествено ще се възползва от ситуацията. Може би се очертава първа загуба за нашия отбор в каучото. По принцип знаех, че точно така ще бъде подадена топката, но някакси защитникът не успя да противодейства, тръгна на друга посока. Връщаме един гол, добре. Джакомо Бонавентура бележи. 2 на 1. 68 минута. Тук може да стане много опасно. Много опасно ще стане пропуск обаче. Бонавентура. Айде да вкараме за 2 на 2 изчистване от гол линията. Край на матча, приятели, губим с 2 на 1 от Интер. Интер игра по-добре. Приятели, втори матч от днешния епизод. Имаме матч в Лига Европа срещу Порто. Трябва да ви призная нещо все пак. Преди малко видяхте загуба от нашия отбор. Вие си мислите, че това е първата загуба в официален матч, но не е така. Първата загуба в официален матч дойде от Селтик. В Лига Европа снимах целия матч, но за съжаление SSD харддиск ми беше запълнен и в един момент просто изписа някаква грешка, която не видях към момента и матчът не се записа. Записа се само резултатът от 0 на 2, загубата. Но все пак, приятели, трябва да ви го кажа, да не си помислите, че не си пускам загубите. Ето виждате, паднах от Интер, първата загуба в каучото беше факт. Да видим сега дали срещу Порто ще можем да... Отново битката ще се разиграва на Сан Сиро. Но този път нашите фенове би трябвало да са повече от тези на Порто. Матч от Лига Европа. Милан срещу Порто. Начало на срещата. Добра комбинация тук. Блокиран изстрел обаче. Ъгъл удар. Леонардо Бонучи скочи. Малко му трябваше, за да се разпише. Там не можеше ли да добави? Сусо мисля, че беше на добра позиция. Нянк покрай вратата, но все пак отчитаме сериозна възможност. За сега играем по-добре от Порто. Нищо общо с миналия матч срещу Интер. Добро разиграване на топката от нашите Сусо. Скъси си ъгъла. И спасяване на Икер Касиас. Порто много добре си подаваха тук. Корона ще изведе Порто. Заспаха нашите защитници и, за съжаление, Порто побежда. Родригес там не се намеси добре. Точно в края на полувремето не приш. Въпреки че в тази среща имаме положение, но не можем да вкараме нищо. Сега да видим какво ще стане. Дали ще стане 2 на 0. Прекрасна възможност за Порто. Трябва да съжаляват. Отново, приятели, ще променяме тактическата постройка на отбора и ще вкарваме Бака в игра. От кой да се лишим, приятели? Ще махнем Нянк. Някои мачове ни е вадил, но мисля, че Сусо е по-техничен и по-добре ще играе зад Бака и Силва. А пък в център е добре да имаме Биткаджи. И за това оставихме
Хакан Чалханоглу, Джакомо Бонавентура и Лукас Биле. Бака. Бака с добър фит, изравняваме резултата. 48-ма минута, браво. Браво на Бака, точно за това го пускаме в игра. Виждате как тук направи фин и по прекрасен начин реализира срещу Икер Касиас. Един на един. Извеждаме ли Андре Силва? Да! Правим го, правим го! Дали ще направим 2 на 1 пропуск? Много сериозен пропуск в 60-та минута на Андре Силва. Веднага си проличава, че играем с двама нападатели, играем добре, но... пропускаме. Бака бележи! Добре бе, момче! Браво бе! 2 на 1, 65-та минута! Yes! Много добре! Тук се съмнявах дали това подаване въобще ще премине, но се получи. Първоначално Бака не си спря по най-добрия начин топката, но след това намери концентрация и отбеляза гол. Опълен обрат! Браво на Бака! 2 гола! Определено другия мач заслужава да играе титуляр и може би ще използваме същата схема на игра, която използваме сега. И за малко да стане 3 на 1, Андре Силва много добре засече топката, но гредата помогна на Касиас. Победа за нашите с 2 на 1. В този матч от Лига Европа вече имаме 6 точки в турнира. Играхме много по-добре от Порто, но за съжаление не можахме да вкараме повече от 2 гола, но трябва да бъдем доволни все пак, че спечелихме. Карлос Бака игра по много добър начин и определено беше на висота и заслужаваше най-високата оценка и я получи 9,4. Да видим класирането, приятели. С 8 мача сме, Ювентус са първи, те са без загубена среща. Ние сме четвърти, но ако спечелим сега, ще излезем на второ място. Разбира се, и преди Ювентус да си изиграли мача, не можем да правим никакви сметки. Трудно ще е с тях да се борим. Виждате, имат само 4 допуснати гола и 22 вкарани. Определено играят на висота. Но кой ли се съмнява в Ювентус? Това е, приятели, от днешния епизод. Аз бях Фанатика. Радвам се, че бяхте с моята кариера. До скоро!